Добро утро, Мариана! Добро утро и на зрителите на Канал 3. По-настоящем се намираме на булевард България. Именно в този участък, който се ремонтира, част от първият етап на рехабилитацията на булевард България, между булевард Витоша и булевард Пенчо Словейков. Работата по тази отсечка започна в ранните зори на вчерашния ден. Още в 7 часа тук вече имаше стоварена тежка техника, а работниците започнаха работата по рехабилитацията, така че нека да видим всъщност какво бе свършено до момента. Както можете да видите и вие, около 10 см вече са изкопани. Именно тук трябва да бъде поставена мрежа, а върху самата мрежа и новият пласт асфалт, така че новото покритие да бъде по-устойчиво на трафика, който минава тук към централните градски части и по-устойчиво на метеорологичните условия. Повече за рехабилитацията на булевард България ще си поговорим с нашият събеседник днес в сутрешния блок на Канал 3, Дончо Барбалов, заместник-кмет на Столична община. Добро утро, господин Барбалов. Добро утро, здравейте. Колко души са ангажирани по-настоящем с рехабилитацията на тази отсечка, част от всъщност първият етап на рехабилитацията? В съвременните ремонти няма значение броя на хората, важно е да има необходимата техника. Както виждате в момента строители осигурил техниката, фрезоват старото асфалтово покритие, подготвят полагането, както вие казахте, на новата мрежа. Надявам се към края на седмицата да могат да ни поканят всички да контролираме и полагането на първите асфалтови настилки. Поетапно ще се осъществява ремонта. Знаем, че до 19 юли трябва да приключи вторият етап, когато говорим за южното пътно платно. Кога обаче започва ремонта на северното пътно платно на булевард България? Веднага след приключване на южното платно, където ние се намираме, ще започне северното платно да се ремонтира, за да може пък по южното вече ремонтирано в двупосочно да се извършва движението в посока център и в посока Бояна, Красно село и всичките квартали, които ползват този булевард. Можем ли да се надяваме, че до първият учебен ден цялостната рехабилитация ще бъде готова, ще бъде извършена? Това е нещо, което ние искаме от строителя. Ще следиме стриктното спазване на сроковете. Очакваме от тях да се справят, както са поели ангажимент. Да припомним още веднъж и стойността на цялостния проект над 2 милиона и 500 хиляди. Да, 2,7 милиона лева е стойността на ремонта. Обхваща се трасе по километър и половина във всяка посока. На практика 3 км, 3-лентов път ще бъде ремонтиран. Очакваме да се получи качествен ремонт, както се получи миналата година в ремонта между Гоце Делчев и Гешов. Ще създаде ли този ремонт дискомфорт за жителите в района? Вече няколко автобусни линии, по-скоро техните маршрути са променени. Ще бъде ли открита временна спирка, пък съответно за тези жители, които живеят тук? Съжалявам за неудобството. Надявам се хората да проявят разбиране. Ще има естествено притеснение от гледна точка на тази важна артерия, която ще бъде силно стеснена и затруднено движението. Не случайно сме подбрали летните месеци, където повечето хора са на отпуска, училищата са във ваканции, за да може да се извърши този много важен ремонт. В крайна сметка този участък не е ремонтиран основно в последните 30 години и е крайно наложително това да бъде извършено. Ако се върнем към изминалото лято, ще видим, че отново имаше ремонти тук на булевард България. Всъщност, доста често се налага тук да бъдат извършвани ремонти и дейности. Знам, че това е един възлов участък, който отвежда към централните градски части. Трафикът тук винаги е много натоварен, но кога ще видим булевард България завършен от край до край? На практика това, което миналата година беше ремонтирано е част от булеварда, сега ремонтираме друга част. Нашата цел е естествено целият булевард да бъде рехабилитиран, но технически не е възможно да го направим в рамките на един строителен сезон, затова се опитваме в рамките на работното време от около 2 месеца, което биха могли тук да се извършат активни строителни дейности, да покриеме максимално голяма територия. И в края на нашия разговор да ви попитам все пак и за третия лъч на метрото в Красно село на Житница и Цар Борис III. Там кога се очаква да приключи ремонта? Всъщност ремонтите дейности? Знаете, строителната дейност се очаква да приключи до няколко месеца. Есента трябва да се пусне този участък от третия лъч на метрото точно до пазара в Красно село. Колегите от метрото работят много активно. Това ще бъде едно голямо улеснение всички живеещи в квартала. Както знаете, през пролета на 2020 година метрото вече ще бъде и до Овча купел. Много ви благодаря за вашето участие. Разговаряхме с Дончо Барбалов, заместник-кмет на Столична община.
Да обобщим, не случайно Столичната община е подбрала летните месеци за ремонта на булевард България, за цялостната рехабилитация на булеварда, тъй като наистина се очаква трафикът в този период от годината да не е толкова интензивен и можем да очакваме до първият учебен ден всичко около рехабилитацията да е готово, а сега обратно към студиото. Запрян Запрянов с информация за ремонта на булевард България. Надяваме се наистина ремонта да приключи до началото на учебната година, за да не предизвиква неудобства на софиянци.